Бе. Много се зле. Айде, прегвай си. Чао. Няма ли си? Айде, прегвай си, бе. Айде. Смута, панчей. Привет! Здравейте, манятки потребители на YouTube Gate, ще разкаме в майката. Това, кой е не? Е друг? Никой. Дай го никой паркласни. Преди години става да просто... Айде, лово в Сейдон. Знаеш ми да палата, нали? Айде, дай си, дай си. Няма кажа, че се пиша в момента. Skywars. Тук е Skywars първия лог. Ай, бъде на арената. Ето. Не. Аре, 1, 2, 3 скачам. Да, вътре си. Да, бе, някакъв. Да се били на майка. Система долу, система, бе. О! Има ли? Мисля, трябва да бъде спот. Блокът, нещо много гледам, не е блок. Човек има той че са абоната, всяка си копа се ръката си все още. И те дето са маха и дори ги знам. Това не да увеличи тук, че малко така се чува зле. Тук се чувам зле. Чух се чуваш, не е зле. Да, болем ли се? А? Болем ли се? Не седна. Стига, бля! Бакарачка пай. Няма да... Брати са много бъгна, че тука и тия капандури му разни. О, даймонд, да. На какво си то даймонд? Ще го правиш камър. Ще го подалаха. Готинци. Това са куртофи! Не са, бе! О, там май! Но яки айтем ще се намерих. Къде си? Убили го? На мати му помогна. О, Ендър перли. Кой е да ми подобри? Аз би. Умрях по най-безерния начин. Да, се бях по най-безерния начин. Убит от дървен меч. Това се гуши на какво ще майка ми говори. Ало? Сек. Айде, бай. Мене ме убиш човек с дървен меч. Аз бях влезен. Тука ли си? Къде си, бе? Канкета? Ма аз не те виждам пък. А, ето то. Ай, 1, 2, 3, давай. Вътре си. То малко е добър. Ай, там много яка арената. Ти си до мене, виж. До тебе. Ай, ти си двамата. Не, бе, няма да бим двамата. Абе, двамата на обикаляме. Да, бе, може. Ма до тебе ще касне един. Но до мене някой има ли? Ето. Ма той няма как да стигне до мене, освен ако няма Ендър перли.
Да имам, да. Съм голяма. Който остави печан да лайк на клип. Ти снимаш ли? Да. Аз не. То. Что-то не искал. Окей. Умря ли? Само се запали. Я просто да поживия. Ти си про. Я се почни. Ох, искам меч. Умничай. Да, така. Аз колко напред мина? Аз не играех, няма да не знам. Да, така. Може да гледаш на бота. Коза, да ми щипчила после левел в пар. Да, и аз съм 67 лева на бота. Аз защото не знам как се знае. Ти не истински хора с кампи. До тебе съм. Влез вътре. Даже съм помнил. Чай да идвам. Аз ти казах, че в момента вече не играя. Ти му дайте. На кой играй? Дай го меч на човек. Йо, кой сте? Убита ма. Огле, перми. Убита ма. И как дойде? Да знам, някакъв ми се шмурнал в дупка, ма прикрепа. Той май се е мини. Куриозко. Гледай огрузника. Така не знам кога там. Пак по най-мизерния начин умрях. Аз почекам на порталитета. Това може да не беше хубаво. Не знаеш как? Так му скрадай сами. Запиши. Къде си? Ето, 1, 2, 3, давай. Скачай, бе. Добре, влезна. Едно дървесно ли си? Да. Да, дървето кръв. Ти си до... Виж, погледни. Ей там. Обърни се. Да, виждам те. Скоро. Да, ето та. Ай, трябва да се топът на деца, трябва да се снем да ги умрем. Не. Картофки. Как да съм такъв като тия мраз? О, тук са много фул честуете. Но каза картофка е. Ще да бъде само. Няма съм се картофка. О, супер. Дама меч. Хо-хо. Мрат всичките. Отивам се, няма помня да се кажа. Може да Брам, ще го два пута. Бати, чека го посрещна, хоня не му има усети. Виконя. Мой ма усети. О, Просто му виждам удара и оня умира. Мирка. И то ще ме отрепи. Ще ме отрепи то. Просто панер падна и не успя му взема на мизер. Чай. Така, Диня, искам я ябълка. Виждам так как правиш тунел и та целят стопки. Оф. Да, ще нападна, защото твърде далеч скачах. Дай ме спаси, аз умирам! Това беше от мен, маня много не харесвам шибалото видео, което не съм правил 2 месеца, направих. И ще няколко минути. Чао. Ай, давай. Чакам те на порталитета. Много ма дразни това, да го играем. Skyward. Нече ме интересува. 1, 2, 3, давай. Оп. Раздвижи се малко. Сега трябва... Влезна ли? Да. Влезна. Дай ти си влезнал.
Чакай. Има голяма пясъчна арена по средата. Какво? Има голяма пясъчна арена по средата Да. и пада ми дървета. Точно. Где я знам? Има някои познати ми като Лайнел. Айде, ти не се сещаш кога да се присъединят. Те го почваме, присъедини са пак. Давай, ако го така пак пак, то трябва да се почва. Има заема. Демон. Ми боля, че не точка е така да покажа да влезе. О, лък. Супер. Най-накрая нещо нормално. Вот се падна. Хубав лък. Аз ще ви нямам, аз съм хубаво. Ако намериш ли, може да ми даде. Имам стрели. Виж мъж, я не. Карпуза. Как показва? Показва? А? Карпуза. Туда. Туда мен. Зелен. Аз направо най-къде отивам. Ти не са ли до мене, бе? Аз отивам към голямата арена вече. И правя дървен мост. Има някой кризи. 1, 2, 3, 4, 5. Видял го. Ей, мразе. Ето на мене. Бат Карпус. Се сказа името, бе. Не се пише Бат Карпус. Добре. Някакъв муч, нормально. Някой геймът или стопка. Някой геймът. Он се бър. Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Вече съм до голямата арена. Браво. Ако паза е умре, след някакъв мизерни. Стигна с разгледен, че не ги е припълно. Добре, бе! Да. Няма игри, бе, то пък. Злато Не трябва. няма жала, броя. Аре, една стримане няма. Бахчи. Мамата късила. Само. Някой ме би, мизерник. Някой ме победил. Але играем да ми друга, там го връзна. Аре, бе. Ай, така ще оплатим. Ай. Аз съм на много. Готово. Кой искаш да цъка, бе? Не да знам. Ей, бе. Ай, такова. Не бам. Ай, такова. Не да играем креатива. Кво? Може да спечелим някакви работи. Може да спечелим първим акаунт на креатив. Ма за кого говориш, бе? Абе, тук нали има креатив. Чакай. Да, я. Виждам, че има креатив. Айде да играем на Build Wars. Много са яки. Build Wars. Че я го намеря. Ай, влизам. Много са на Кашо е прес. Кой искаш? Е, че да камни, що? Айде, давай. Ето ма, чакай, как се телепортира? Ихи. Може да помагай. Скочи е, да. И аз чакаме. Ти къде си? Нищо не цъка за тебе. Идвам. А да цъкаме, чакай да намерим нещо. А да играем и това... Виждаш отгоре третата табела. Lighting. Fall. Yes. Тук сме.
Каким? Dobra. Не знам какъв тим съм. Не. Отваля като се отвъртва. Аз защо знам кой е бил Варс, бе. Да, това е да го играеш. Не, бе. Чакай, бе. Айде да видим какво е. Ма то сега такова, сега чакаме. Ще се стартне след 30 секунди. Ало? Секунда. Jesus probably put the same that in the same. Ало? Секунда е. Ана! Ай, почваме. Бил Варс. Аз съм сам. Я съм сам. Options. Particles, hits, minibox. Inf, animals. Не знам. Май нищо трябва. Има вратички. Вратички ли? Да. What the fuck? Не, това правим. Аз не съм от това променя пак. Чеки ма. Аз тук мога да се летя. Имам геймо, трябва да построим нещо. И кой чакай, що ще подпиши ли? Ми- Панда. Панда. Да. Добре. Това, че аз това искам да играя. Знам да се влиза панда, за това ще импровизирам. Знам, че съм, не знам какво да играя. Бяла вълна. Той иска липсира, да пантера панда. Ето ми панда. За да го сваля ето много голяма глупост, да? Не знам, уши имаш ли панда? Ето панда. Че, как беше... кажа го. Ще ми тече времето. Как беше табелка, че забравих на английски? Не знам как да Ето я, сигнал. Падна. Saya kapan namun kamu kok? Aku sesuatu babas. What the fuck? Замяла котка. Ну кто будет здесь сами? О, да. Вече му разбра. Направих я пандата. Значи у нас е някаква кутка. Ние ще ги разглеждаме. Без това. Панда. Ще видя по-иска. Много яко. Значи е нещо много грозно, нали? Аз не мога да рисувам панда. Краката е. Няма да дам глава, правим на панда. Те ли? Не знам някой дали може да позначи и панда, но... Че. Много смях, така. Мами, ефектно друг. Знаеш ко? Това е панда. Добре. Това. Направим курла. Не съм. Не, аз не за сериозно да я направим. Добре, само да е тук може. И там на време сега. О, също панда мяса моята. Прилича време с прилеп. Прилича на прилеп. Едно друго нещо се знам, като чакам. Стария потак, но страта като пълен на пак. Ало!
Чакай, бе, ти ко само локаш. Да, моя. Е, сега като видиш много човешки. Оф, и моето, ще ме изкефи много. Аз освен това съзнавам нещо яко. Това ми даде идея за една нещо много няма да направя. Но кой ма слуша? Кой ма слуша? Никой. Няма време, няма време. Няма време. Готов. Абе, аз съм за 15. Ето, аз съм готов. Чекай. И аз съм готов. Моят като го видиш да са къщото. Добре, сега подходим тук да даш оценки, това кой? Кои? Ето на кой? Не знам, това не е моя. Дай му оценка, чекни му червено. Червен. Да, това значи лошо. Това е най-добро. Пулп. Аз цъкнах в пулп. Но. А лилавото е това е най-добро. След жълто лилавото е това, да го виждаш. Ага. Давай, аз пиша окей, гуд. Това на кой е? Това пък е пулп и то. Аз няма цъкна тази. Сериозно ли е това такив? Това май е твоето. Не е моето, не сега ще покажа моето. Това... Това има кура, няма. Виж моите нощи ти. Да се къде сме? Сежда и аз да направим такова. Ари бе, по-добре. Иска да му го споделя. Не мой. Моето е от айран и такова. И обсидиан. И сега ще виж моето. Моето има и вълна. Моето е много яко. Не, наистина човек постара се. Ей, тя няма време. Първо време ти взяваш всички, ама на мен Да. не са писали. А това е моето. Сериозно ли бе? Да. Моля те, гласувай с... Моля. Аз цъкнах пикастик. Добре. Виждаш, ще гледам, аз съм го. Гледам го гледам. Това... Това е моето. Аз цъкнах. Аре гласувайте за да. Гласувахме, кое е това? Моето. Аз му казах, че Това на кой? Моето печели! Аз съм на второ място. Как се радва? Ай пак да играем. Това е моя. Ай, аз искам пак да играя. Моето печели. Не мислех съм такъв художник, чакам, а... Тук съм. Ето виждам. А да играем... Първата, нали? Чакай. А да играем за Пикс. Ай, аз влизам. Пикс. Ето. Те казали, че има хора и те ще влезем. Да, изчакай, сега идвам. Изкепен брат мой. Номък. никак да спечеля човек. Не знам, аз да ти казах на времето. Една моята игра. Не очаквах, че сте от 5 човека. Ало, почваме. Не почваме. Сега почва. Не, как спечелех? Едни ще бяха много ужасни. Тук си. То всичко човек беше ужасно. Да, човек, как спечели, много ми е чудно. Всичко беше ужасно. Става само за На мен ми изписа, че съм на второ место. Аз паднах някъде. Така ще това е. Бюка Блюдлак. И аз съм човек на първо място с най-гроса панда. И после Байван беше на първо място, а на първо място аз съм бях от куче на панда. Не така. Абе, не така. Да. Ама аз
скоча, майде, всички скочат и аз скоча. Тъй тебе. Сега. 18, няма да как къде карата. Тук е по-търсъл, не чакай, не чакам. Поговорим с... Докато даваш рекламирам един продукт. Малки сладко. Ако имате забувал? Не, аз ще храна вкус. Получавате един грам мъжка. Почваме. Почваме. Миньон. Миньон, рисуваме миньон. С спонджа. Значи, Не с спонж, не с гъбата. ти ще ми кажеш. Почти си бяха. Мома кеф часом взял да видите, цяло ще направим добавка. Така дори не знам как къде е. Не гледам като ги да знам. Един гроб ми бяха. Какво да го направя? Да прейди хубаво положение. Не, не започва да го. Не съм се слушам проблем. Как трябва добра срещия? Има миньоните, кой миньони? Аз знам как да направя главата. Знам как да направя главата. Малко трудно съсиска. Ама бойка пак смъсне. Черна прайска. Има ли? Оня, да. Тъпия. Вижди са. Ого, какво става? Имаше и така. Ей, така беше. Да. Никой е по-телефон, да, пойдем. Да приему сайда лопа. Да душни, мама, да. Но бие червено. Не бате. Червено. Всичко нормално става. И зъбът да има. Али зъбът. При зъбът ще има. Трябва да стане красава. Това се надяваме. Аз съм готов. Бебе да ти ми! Shit! Мечка пак. Чупка да мечка, мечка. Няма да казах да тебе. Не да получите. Абе ти изчезна тъпче борса, да се разбим. Точи като план, нали? Той какъв е тогава? Прилича. Не мисля, че така да кажа миньон. Така ще го оставя, да, между. Дай на блина.
за да спечелим състезанието, трябва винаги да има. Какво? И така, знам. Чакай, не, знам. Ако ме моля за 35 секунди, не знам дали ще успея. Просто ти като да кажеш нещо, аз точно се сещам, че като да правя. Ай, сега казвам само да Не, стига лага! Точно като лага съм думал. Не, става як. Що як? Сега, ако спечеля, пак какво ще кажеш? Аз не знам дали ще спечеля. Ай. Сега, на кое е това? Сега, това е добро, колкото се вземе. Окей, аз му давам. Дай му пупачите. Хуай. Ти вече не смеш. Мога. Яко е! Може да е по-ясно, на това причина е много по-залюбени. Ама това е. Това е много играл това. Вие сме лали. Да, му пуп. Но пуп. Какво е това? Не мой. Просто ще се И тук удар глава, мали. Мале, това е много удобно. Изобщо при кампион. Яко е, аз му давам окей. Сериозно, това. Да, яко е. Това му слага пул. Почти всички му слага пул. Отди знаеш? Нали им виждам отдолната урата и човек. Това е моето. Абсолютно ти дадах. Не? Абсолютно. Amazing. Да, не. И аз не мога да се гласувам. Как ще червена вълни? Моля се. Бойчо зелена. Ако можеш да ти е пак, това е. Това не е хубаво. Точно ли? Не. Това не е мое. Да, not go. Много е грозно. Това е да аз съм чакай. Да, човек. Това е моето. Съжалявам, че гласувах с К. Тъй това гласува. Ти не можеш да гласуваш за повече. Знам. Кой? О, мага. Това е много грозно. Пак ще цъкаме. Да, това е най-як. Това е Спак. най-як тек. От тъп скалак да го цъкахме. Чакай, като влезне един в финал, влизат всички. Или двама, чакай. Това играе. Кое? Чакай, White, виждаш ли го? Кое? Е това долното Пикс. Да, виждам го. Пикс, дед пише. Влизам. Да, сега гледаме как веднага като влезем са пълни хода. Аллах Акбар. Тази печка, имаме една радиаторна печка до мене, дето са приалтани. Изливо. Аз ще там си влиза печката и се поплива малко. Да, брат, почнем с... Айде да скачаме долу. Скачайте, аз съм долу. Чакаме там на центъра. На центърата чакаме, ето. Ето от центъра фил сме. Чакай, Това е. Паса браве, сетай пата. Не, един път първи, един път. Аз на място съм, толкова къде пише. Де знам? Как сме с това? Еми, на мен пише Юлон второ. Второ. Няма място. Почваме. Ало, почваме. Да, Драган Ник. Знам как се прави. Драган. Последното си взян, какво имаш от него? Обсидиан. Да. Чай. И това е? Само от обсидиан нямаш ли нещо лилово? Какво е ливаво?
по-лесно да прави. О, аз направих. Майнкрафт кръг, омг. Да, възможно. Да, но... Да, отлично. А пък биш по-грубо. Някакъв фрейм, която направих толкова, не си изпъщам обаче. Вика толкова са несиметрично. Опа. Как става, бе? Не знам как става яйци. Ама няма хора да го направя, няма да такова. И така. Това е много по-добро. Абе, знам. Драгон. Виж в интернет как става, Аз не съм чуйтор. Какво? Не съм чуйтор. Как не смея? Пайка си. Добре. Това не е тебе си гледам смисъл, да? Но. Тук. Не знам, ще кажеш. Не знам как изглеждам, да. Я човек. Аз знам, той не знае как изглежда. Няма да Добре, така изглежда. Може. как изглежда съм да знам. Обаче аз не туря ефект огън. Мисля, че можеш да го направя. Да не е това, обаче няма просто време да го бъде. Не е това, просто като някаква нахулка на водата. Почвам да се нервя. Това не може да знаеш. Не. Го знаеш ли? Ничего не го знам. Много нерви. Мисля, че бъде интересно, че не мога да направя с него. Причали на яйци. То не трябва да е просто като обикновено яйце, то е ендури яйце. Нещо. 52 секунди, човек. Човек ужас. Ога! И тия ефекти ми дава и ползвам. И много искаш. И в някой ми дават да ползвам. Как е бе? Знам как е. Аз го сваля. Не, аз ти топът някакви лаванка, няма. Често сега съм често. Курни направим, Джо. Не мисля, че спечеля с това е. Мале, това пък. Така да тежа е, ти си друг. Ама аз направих легнал. Гласувай лош, не трябва да ти да печелят. Колко ще ти хареса, не трябва да печелят. Разбираш защо искам да даш лош? Давай, подади. Пуп. Това какво е? Дай пуп. То направо драк на нея и то не може ти.
Дай un pum. Sim, я знаю, не. Vamos dar. Давай, давай. Вот так вот, папа. Дай ему пум. Чай. Про Драгон Пупас, вот что такое. Так, давай. Против Драгон. Era para ser Dragon. It's me, там вот. Ну, это дай ему клоу, мола. Добре. Ничего, когда мы бежим, так подержишь. Няма, подсказ, готов. So Pup. Я победила. Пул дай. Ну я съм, че Pup, то това. Яйце искат. Какво е това? Не, тук так поможе. Все съм аз. А, не. Пуп. А, що Pup? Е това не изглежда така е се. Не е вярно. А, да, вярно и Pup. Това е симетрично, дори не го и направил. Гледай. Не така да чеш. Ладно. Това е. Pup ли ме тури, бе? А ти ли си? Ми да. Ще да ти съжалявам. Ими, не мога да го направя. Това е чекут. Това на кой? Това по-става победи. Това пък защо не е Драгон. Виче, ще дам клуб. Ясно да не че си. Просто съжалявам. Той ни каза. Аз така вата това, че ли си не отговаряш. Ти направи. Ами не се прави Драко. Кой победи? Да, това, сериозно! Не ли ба? Ма това не е гайсено ли? Ай, дай пак да играм. А, яко. Добре, че поне пазата спечеля. Искам да пише дик. Не учи глава. Айде. Айде, дойш бързо. Вижте и тук е това. Е това най-крално. Добре, давай. Икс. Не знам. Да. Да се чешеш човек. Чакай. Топчека да маска. Оп, ще идем. Колко повече хора има, толкова повече ще се пълни. Да влеза доста скоро, трябва да повече ще се Те са ще гледат. Чакай долу. Аз съм долу. Ето ме, и аз се пада в тези пада. Ей, не падна в тези. 4, айде още се бамай. Давай, давай. Не было. Растяжка, Иване. А? Растяжка. С никой. 5 човека сме вече. О, 6 сме! С една не започна. Аз ще разходя да гледам какво са построили. Върши мене. Ти добре ли си, бе? А, тук да видиш. Да. Искаш ли да Това е много добре построено. А ти искаш ли да съм там малко? Виж, това между другото е китайска такова. Е на полски. Това е много добре построено. Ще добре строят. Знаете, че това е добре. Той е готино. Я ще е много по-важно. Като го гледа от нета. Пък може да не го гледа от нета, ти знам. Това е по-скучно нещо. Брат, изкарай с телефона да гледаме от нета. Изкарай с телефона. Аз съм факата. Нали ще беше гледал. Вие сте читари. Ние по-добре да гледаме от нета, това не е чиито. Ти снимаш ли? А? Ти снимаш ли? Да. Това не е чиито. Драгон Пупас, мочи татко. Чакай, да не гледай. Против Драгон. Era para ser Dragon. It's me, там вот.
се дай му хубаво, моля. Добре, бе. Не, чакай, ме виждам да поддържаш. Няма, бе. Пъскам. Готов. So poop. Ме победителя. Пуп дай. Но аз съм, че пуп, то това. Яйце искат. Какво е това? Не, тук как помощ, бе. Все съм аз. А, не. Пуп. А, що пуп? Е това не изглежда така яйце. Не е вярно. А, да, вярно и пуп. Това е симетрично, дори не го и направил. Гледай. Не така да чеки. Ладно. Да кой е? Пуп ли ме тури, бе? А ти ли си? Ми да. Ще знае, че съжалявам. Ими, не мога да го направя. Това не си бут. Това на кой? Това по-става победя. Въпреки защо не е драгон. Виче, и се дай му. Аз не знам, че си ти. Просто съжалявам. Той ни каза, бе. Аз така вата това, че ли си не отговаряш. Ти направи. Абе не се прави драко. Кой победите? Да, това, сериозно! Не ли ба? Ма това не е яйце, дори. Ай, дай пак да играм. А, яко. Добре, че поне пазата спечеля. Искам да пише дик. Не очевидно. Айде. Айде, дойш бързо. Вижте и тук е това. Е това най-крално. Добре, давай. Лесно ли? Да. И куче. Да се чешеш човек. Чакай. Топче да намаша. Оп, ще идем. Колко повече хора има, толкова повече ще се пълни. Да влеза доста хора, трябва да повече ще се пълни. Те сега ще гледат. Чакай долу. Аз съм долу. Ето ме, и аз ще пада в тези пада. Ей, не падна в тези. 4, айде още се бамай. Давай, давай. Не го. Ръщачка, Иване. А? Ръщачка. С никой. Е, човека сме вече. О, 6 месеца, ще дам да почне. Аз ще разходя да гледам какво съм построили. Върши мене. Ти добре ли си, бе? А, тук да видиш. Да. Искаш да нам Това правим? е много добре построено. А ти искаш да съм там малко? Виж, е това между другото китайска такова. Е на полска. Това е много добре построено. Ще добре строят. Знаете, че това е добре. Той е готино. Я би спът. Е, много по-важно. Като го гледа от нета. Пък може да не го гледа от нета, ти я знам. Това е японско пичане. Брат, изкарай с телефона да гледаме от нета. Изкарай с телефона. Аз съм фъката. Нали ще беше видео. Вие сте читари. Ние по-добре да гледаме от нета, това не е чиито. Ти снимаш ли? А? Ти снимаш ли? Да. Това не е чиито. Сърдито Ами, и ми ударя съм. Това е като малко лаза с чиито е готино. Не мога да ги постигна като сърдата, защото не ще Овце! да, гордо. Животните да му е. Да, бе. Ало, Иванчо, тук е. Тук съм. И дам ти идея по животни. Да задоволим някоя птица. Не знам, нали сме стигнали от времето. Но то май не да. Добре, готово се получи. Не горе да се получи напълно. Добре, сега събраме с животни. Да бе, сега от 2 секунди. Няма какво повече да правим. Пред мен е моето ще спечеля.
Да. Ако някой идиот ще направи нещо по Те някой да няма да знае какво е nature. Не, да, не греши. Сега да посмотря, сега се надам да старам страна. Ей, бати! Тук съм. Това на кой? О, това е много яко. Как направи? Моето уникално я това не е. Това на кой? Аз давам И аз. Досне. Ей, трябваше да направя дървета. Усилия, брат. О, мага. Това му давам not good. Дай му пул. Добре. Това нещата, това супер го звучи и дете да правим. Природа, това тя тяхната природа, това нищо не са. Искам всички на това. Става ти пък. Това е твоето. Да. Нареш нещо, но. Да, пикастик дадох. Всяко някой да е. Не, може просто да се сменя, бе. Защото той те пуска с пул. Лата! Какво е това, бе? Това е природа. Пул. Това е природа, мислиш, че има, не? Това всички даха пул. Това е много грозно. Да, това природа е много гълчи, но да го там с някакви щичка. Тук мъж да е. Това кой е? Точно ли това? Твой, това пък е много грозно. What the fuck? Уши диван, че аз живея тук. Моля, скачи и това почва да се разбива. И после ще го навистя. Това е твоето ли е? Да. Айде, мога, ще ти дам. Добре, никой няма да ви казва, освен нас. Що му дават пулпа, букуци? Абе, тя да какво ще дават пулп? Не знам. What the fuck, давам пулп на това.